прозрачна. В буквален и преносен смисъл такава ще бъде работата на депутатите, когато се преместят на новото си работно място. Те ще куват законите на страната, ще гласуват оставки и назначения, ще одобряват бюджети и ще водят разгорещените си дебати под стъклен купол, подобен на този в Бундестага. Изключително сложен е стъклопакета, представляват два триплекса с междинно стъкло, с защити за УВ, с специални филми за звукоизолация, с специални филми за акустика, която в залата трябва да бъдат осигурени. За да не ги напича твърде много слънчевите лъчи от стъкления покрив, в залата ще работи и специална климатична система. Новост е възможността депутатите да се изказват от място, а не както досега да излизат на трибуната. Тъй като се губи адски много време при придвижване на народните представители до трибуната за изказване, ще се монтират дискусионни пултове на всяко работно място, така че да може народните представители от място да се изказват. Това, разбира се, ще е съпроводено с работа на едни камери цифрови, които ще могат да заснемат пряко изказващия се. На големи видеомонитори ще бъде показван образа. А вместо досегашните скучни дървени банки, в новата зала депутатите ще се разполагат на модерни кресла. Сини, като тези в Европейския парламент. Стола е с движение за прибиране към банката обратно. Осигурява свободен достъп на народни представители отзад, в случай на необходимост да излизат. Банката е направена така, по този начин, че да може система от комуникационни кабели да минават отдолу под банката. Както виждате, има вградена кутия, на която ще има възможност да се включват таблет, лаптоп, зарядно. Ремонтът на залата започна преди 2 години и трябваше да завърши в края на това лято, но усложняване на строителния процес наложи удължаване на срока. Така, новото работно място на депутатите би трябвало да е готово по това време до година. Целият ремонт възлиза на малко над 23 милиона лева.